Здравейте! Аз съм адвокат Росица Кавазова и днес ще говорим за търговията с стоки с висок фискален риск. В последните години търговията с стоки, които се определят с висок фискален риск, е под наблюдението на Националната агенция по приходите. И това е така, защото често се наблюдават опити за укриване на доходи, за измами с ДДС или нарушаване на данъчните и счетоводните правила. За кои стоки става въпрос? Най-често това са стоки като плодове, зеленчуци, месо, строителни материали и други. Тоест, това са продукти, които лесно се търгуват и които често сменят притежателя си. Обикновено НАП проверява счетоводството, проверяват се фактури, договори, протоколи и други документи. В своята практика аз често виждам, че голяма част от проблемите идват не от умишлено нарушение, а от незнание. Затова, в случай, че имате нов партньор, че ви предстои нова сделка, свържете се с вашия правен съветник за консултация с цел избягване на бъдещи санкции. Вие бяхте с адвокатска кантора Кавазова.